Така, И хора, това е втора част. Ето го Бобчо. стигам до една църква, опа. Това не е... Да, ще стигнем до една църква някъде. Ей, това е една жълта къща, която още хората не са се нанесли вътре. Вчера видяхме една кола там и само ти казах, че се сложи такова оградки на терасата там. Окей. Добре. И наближаваме една бяла къща, която преди е била на къща на заболекар. Ама преди. Тук път не е чак толкова хубав, вижте селски път. Да, и нормално е. Тук коли. Ето това виж. Да. Да. И продължаваме напред. Знаеш какво? Какво? Е, както и да е. Така, тук няма много интересни неща, тъй че ще спираме. Значи 2020 година. Ето тук буквално колко беше поведение, ще такова обласно. Ето тук буквално си в някаква крепост. Това се вижда. Да, я го спри. И така, хора. Чакайте, мръдне. Аз съм бъден. Както и да е. Почти стигнахме до бялата църква. И да. Ето и там има една друга бяла къща. Който доста хубава. 3 етажа. Не, 2 са май. 3 са. Да, наистина. 3-етажна къща. И да, хора. Тук ще откажем като някакъв китаец, бе. Ама виж колко съм бял. Как може? Не, тук сигурно скоро ще се строи някаква къща. Сигурно. Там може да е някаква къща. Да. Остават ни още 30 секунди. Какво? Още 30 секунди видео. Добре. Така, хора, това е цялата църква. Тя е една от старите. Аз само кажа, че покривът е чисто нов. Ремонтираха го миналата и по-миналата година. Не помня. Ама знаете. И сега продължаваме нагоре по пътя. Ще има и трета част, да знаете колкото ви викаме, че